Китай, четвърти Германия, пети Узбекистан, шести Италия, седми Естония, осми Дания и в девети коридор Литва. Германия, Италия, Узбекистан оформят тройката към момента. Лидер е Каролина Хойзер, следвана от Анастасия Инсабела. Трета позиция за сега държи представителката на Узбекистан Шахризода Мавлонова. So first place for now for Carolina Heuser from Germany, followed by Anastasia Isabel from Italy. Shahrizoda Mavlonova from Uzbekistan is in contention for third place at the moment. Last 100 meters of the race. Каролина Хойзер не оставя никакви въпроси кой е най-добър в тази серия. Германия с първото място по безапелационен начин успява да се справи Каролина Хойзер. Втора позиция тук отиде за Анастасия Инсабела от Италия. Каролина Хойзер from Germany takes first place, followed by Anastasia Isabella from Italy, which means they are going straight to final A. Third place finish for the Chinese contendant Hu Junhu. Китай допълва тройката. В последния момент явно Хуи Женху е успяла да изпревари конкуренцията и да се нареди на трета позиция. Германия, Италия и Китай отиват на финал А. So Germany, Italy and People's Republic